И така, докато светът беше зациклил в скапаната война и хората се избиваха взаимно, през 1940 две момчета дойдоха да видят какво става. Едното се роди в Ливърпул, нарекоха го Джон. Другото не остана назад и направи същото, но в София. Него пък го кръстиха Димитър. Двете хлапета растяха в сенките на тежките бомбардировачи, но когато станаха на пет, войната свърши и дойде мирът. По този повод големите чичковци разделиха Европа и вдигнаха по средата стена. Джон остана от едната страна. Димитър, Митко, остана от другата страна на стената. Джон започна да рисува, въпреки че го чакаше музикална слава. Митко започна да свири на акордеон, въпреки че щеше да стане художник. Когато двамата пораснаха, хванаха китарите. Джон бе в основата на Beatles и историята му от тук нататък е световно известна. През 62-а година, когато Beatles се оформи окончателно, Димитър, когато вече наричаха с прякора Бънди, създаде друга група, чиято световно неизвестна история се знае от малцина. Бандараци! Димитър и Иван Милеви, Кирил Маричков и Петър Цанков от 20 до 25 годишна възраст. Защо ти мислиш така? О-о-о-о, нима имам вина. Аз всички купил весня, но ти не разбрах. О-е, а-ха, о-е, а-ха, о-е, а-ха. Бяха двама братя, наричаха ги бандараците. По-големият от тях беше точно Бънди, бандарака. По-малкият беше Вачо, мой съученик от първо отделение, на който викаха малкият бандарак. И така дрънкахме малко на китара, той беше по-добър от мене. Аз тогава повече наблягах на пиано, на кларинет. Въобще подготвях се да ставам сериозен музикант. Обаче и аз така исках да се харесвам на момичетата и се научих малко да свирам китара. И в този момент от казармата излезе бандарак, големия брат. Тогава той ни свири 2-3 парчета на Shadows. Не знам как стана, неочаквано, че се появи една шведска група на Джейн Сверт и Северните тигри. Те свириха точно както нас парчетата на Shadows. Помня, че на първите няколко реда имаше, не знам защо, военни. Когато първия акорд се чу, там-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 там, цялата зала изведнъж скочи права, ама без никакъв знак. И фурашките им фръкнаха и паднаха на земя. И казахме, това е, после успяхме да си вземем и автографи дори от тях. И се запознахме в последствие, заради което после дадохме обяснение в милицията, що сме се виждали с хора от Запада. В тези години излезаха и Beatles, точно тогава, 63-та година. Правихме едно съвместно парче заедно с Гошо. Това беше точно като Клиф Ричард и Shadows и се наричаше На брега. Ако искаш да танцуваш, идвай бързо на брега. Донасите ще лудуваш, там до морската вода. Ще танцуваш рок-н-рол, после бокалова или слоу. Весело запей с нас и не дай да губиш нито час на брега.
красивата си на брега и танцувай с нея до зори. Запей в ритъма на младостта на брега. Бързо смайл. От този ритъм жив ще бъдеш ти в плен. Марков, имаш ти звъна? На скайпа отдавай, ти ми си дигаш скайпа. Познаваш ли ме? Не, не те познавам. Какво да си ти това, бе? Ми, да, аз да. Това е някакъв английски изпълнител. Това е още сте пета година. Точно гонеха дългите, като се стрижат. Да. Какво е това безобразие? Какво е това безобразие? Така беше. Обаче, как да почнаха да свирите всъщност? С Киро Маричко вкъщи. И Вандарака се появи тук и ни гледа нещо и вика, но бранци, елате да ви покажа как се свири на китара. 62-а година, като решихме да правим група, Вандарака каза, Кирчо, ти ще свириш на бас-китара. И той вика, защо бе? Вика, защото си най-дълъг. Бас-китара. Ги нюха нещата. Почнахме да правим някои песни. Вандарака пееше много хубаво, но за съжаление нямаше начин да стане певец на групата, защото неговото лъха пробиваше жестоко. Първото ни свиране беше на Бандарака в университета, преподавателя вътре, студентите вътре, Бандарака с китара, аз с китара, Киро Маричко с една консерва на кутия и Бандарака изпя Hello Mary Lou и Киро чукаше. Акомпанираше. Акомпанираше, да. Решихме да кръщаваме и групата, все пак да има някакво име. И минахме през доста имена, както вие Тангра. Да. Ние преди това мислихме някакво племе българско. Обаче имаше някакви племена, Огун, Дури, не знам си какво. И най-накрая решихме, че се кръща групата, се казва Таралежите. Това въобще не го знам. Ама въобще. И като излезнахме там, и сега казахме, сега групата Таралежи ще свири. И тогава един от публиката каза, какви Таралежи, бе, го Бандарака, бе. И от тогава стана името Бандарака. Аз тогава се ожених за едно момиче Лени, което беше много толкова красива, че като я видях за първи път ми спрядаха. И аз ожених за нея, за да може тя да дойде в София. Бяха изселени в едно село от Старозагорско Раднево. И след това Никола Корогов реши да прави филм и реши, че ние трябва да сме младоженците. И той е марша 1000 пъти. И това, и втори дубъл, и трети дубъл, и да пробваме. И ние се изпонапихме там. От този момент вие сте законни съпруг и съпруга. И беше всичко много год. Това беше точно началото някакси. Бандераците като група. Нали, аз бях много щастлив все пак. Много беше страх, понеже мизери, мизерия, нали няма мизерия, значи тук другари, че участват цялата. Ние не искахме да пееме мизери тогава, обаче ми изпяхме му 5-6 песни и Корабов си хареса това. Партийните секретари не знаеха толкова чужди езици, иначе щяха да го таковат, да го забранят. Show.
бе, братче. Помниш ли си кой те срещна и те покани, като свирихме горе в ателието? Гледай се, аз нали бях влязъл в консерваторията ударни инструменти и тогава аз дойдох и ме видях горе и паднах, защото чух такива апаратури, работи. Но това, което си спомням от бандарашките ни години, ние се удушихме да свириме пред разни комисии, хора, общества и така нататък. Бяхме се превърнали в група за прослушване. За прослушване, ясно. Да? Що за прослушване? Кой го къде се напрослушваха и никакъв ефект не пускаха. Никъде, абсолютно. Все пак турнето голямото със сатиричния театър беше най-голямото. Сатирични, ама сатирични, защото застанаха сатиричния театър зад нас, нали? Иначе ние не могат. Те нали се чудеха как да наобяват. Бяха направили едно допитване до Съюза на композиторите, чийто председател беше, казваше се Георги Димитров, пишеше оратории по повод на конгреси и такива работи. И той каза, че не може да има такъв състав, три китари и барабан, защото барабаните ще заглушават китарите. На афиша пишеш и в акупанимент на еди кой си. Бандараците на пияното еди кой си. Седа, че ние ще пееме ари. Рок-н-ролът прехвърли Берлинската стена, желязата завеса. Това беше музиката на свободата. И тогава, според мен, беха най-честните, най-искрените години на рок-н-рол. Излезе една статия във вестник Работническо дело, където другарят Тодор Живков вика, тука се появи една магнитофонна младеж. Те слушат една отвратителна западна музика и почва войната срещу дългокосите, срещу магнитофоните и срещу рок-н-рол. Другари, за една макар и неголяма част от младежите, идеал са станали джазът, модата, парите, леките развлечения, еротиката. Вие вероятно знаете, че в София и в някои други градове се организират танцови сбирки по домовете, където се играят изкълчени танци. Това налага ние да вземем необходимите мерки, за да се осигури истинско, здраво веселие за учащите се, за всички младежи и девойки. Но и ние не можем да караме младеща да играе само ръченица или дайчовото хоро. Нужни са и нови танци. Така стои работата и с масовата песен. На нас са ни нужни песни, които младеща по цялата страна да запее. Цялата им система построена на лъжата, която се опитваха и нас да въвлекат, за да живееме в лъжа и ние цял живот, нали? Те се опитваха и бандарака да го правят. Доносник. Така ли? Да. И какво му искаха? Ами викаха го няколко пъти на саме, да говори какво неговите колеги и съседи разправят. И... Да. При което най-накрая той каза, вика, тия се отказаха от мене вече. Бандарака като че нямаше инстинкт за самосъхранение.
в някакви опасни моменти, той не му е пукало въобще. Дали ще се случи нещо лошо или най-лошо, по едва ли не. А Митко беше безумно талантливо момче, още от дете. Той имаше пространствено въображение на дизайнер. Същевременно инженерно мислене, същевременно авангарден музикант, талант. Човек, който чувстваше нещата от въздух. Но неговият талант сигурно е бил голямо бреме, за което живееш в бездарни времена. На времето си правихме срещи тук пред ЦУМ, особено когато беше студено и с некое гадже през зимата. Идвахме да се стоплиме в ЦУМ и да го разглеждаме ушким. То нямаше много за гледане. Преди малко повече от 50 години от тук си купихме първия магнитофон. Можеше да се запишеш за лека кола, за телевизор, за разни други такива неща, които след 10 или повече години можеше да си купиш. Едни списъци се правеха безкрайни. Спомням си, имаше конкурс в радиото «Ало, младежи, търсим таланти». И ние се вихме с групата Бандараци и спечелихме. И една красива продавачка дойде и ни поднесе една риза, силонова риза, номер 56, в която можеше да влезнат двама души. И ние на сцената откъснахме двата ръкава, предницата и гърба, и си ги разделихме помежду си. На мене ми се падна десния ръкав. Беше едно безкрайно парти. Тук имаше цял кръг хора, които бяха... То беше като един водовъртеж постоянно. Тук нещо ставаше. Как да Бандарека се сгива в банята посред нощ по пижама и го гледа един се парфюмира с некъв астършеф, ни беше донесъл. Абсолютно не познат човек. Да, беше купон на екрата. Бандарека вика, ти кой си, бе? И он го погледнал по пижама и вика, а ти кой си? А той си влезал, видял купон, тъмничко. Тук никога не е имало ключ на тази врата. Аз съм бил, значи, 10-ти клас. И си бях току-що направил една китара. И ми беше първата китара, на която аз започнах да се уча да свира. И един ден идвам тук, си спомням един след обяд, и Бандарака седи, и както седи, той обикновено мълчеше, не говореше много. И изведнъж каза, бе, тая китара, като я гледам, 6 струна, защо да не направим 12 струна? Страхотно се притесних, защото това ми беше любимата китара. Обаче не смеях да кажа, не посмях да кажа, че не ми се иска.
И тук с един, с един трион и отрязахме грифа. Бандарак от някъде намери ни ключове от куха китара и направихме 12 струна китара. Като имате предвид, че ние не бяхме виждали 12 струна китара. Бандараците бяха култ. Култ в смисъл, че те бяха като магнит за, за хора с различен начин на мислене. Не бяха важни нотите, а бяха важни, беше важен филинга, настроението и, и това, което всеки носеше по един или друг начин със себе си. Както е, само че разбира се, в различен мащаб е и с Rolling Stones, и с Beatles, и с всички тези групи от това време, които се създадоха, те са по същия начин, те, са, те носят себе си нещо ново. Така беше и с бандераците. Аз изпомням, че нямаше концерт, на който ние като пристигнем да свириме, да не се фърлят 10 души, да ни носят инструментите, да ни помагат нещо. Само и само да влезнат, да слушат тая музика. Вие говорите ли за баловете в академия? Защото това беше една от най-великите неща на София. Дали някой помни височината на прозорците? Аз понеже бях скоро... Доста високи. Те са два пъти по-високи от това помещение, поне. И аз си спомням, че ние влизахме оттам, от горните прозорци, защото всичко беше... беше затворено, не можеше да се влезе и ние влизахме и буквално падахме отгоре от, от тая височина, обаче долу ни, ни хващаха хората и така влизахме. Това беше цвета на София, който се събираше там. И естествено, кой да свири? Бандараците. Гривните. Ето не, ви. Не, ето, не. Ето ви къде сте. Ето това е в големия салон на академията. Вие сте на сцената. Да. Купона е луд, пълно е с народ. Ето ви пак тук сте. Пепи на барабаните, двамата бандераци и Кирчо Маричков, да, нали? И това е Гошо Минчев, да. И Пепи, Пепи, кой са си китарата до него? Аз съм. Ти ли си? Да. Е, друго яче изглеждаш. И това е Кирчо си. Тримето сме сега. Бандарак е ето ги тук в ляво. Но виж, не е лошо като качество, а? Идеално е, бе, като лошо. Много хубаво. Ето истински рок-н-рол си. Да, бе, да, си, много, си, много. Но такава навалица и блъсканица. О, да, тук играят на сцената. Някои играят рок. Беше пълно с ченгета. Беше пълно с ченгета и ги прибираха направо от сцената. Ето го този, го проследих след това, който го изгони и го снимах отблизо да го запомня физиономията. Ето този, ето това е ченгето, който ги свали. Едно от ченгета. Едно от ченгета, така както виждаш, доста по-възрастен. Thank you.
Първото ни срещане беше 65-та година. Вие ни дадохте китарите и аз тогава ми трепереха ръцете. За пръв път хващам еко китара, оригинална. И след това вече истинското запознаване беше 66-та година, април месец, ако не се лъжа беше. Да, април месец. Баловете на академия. Баловете, да. И тогава беше страхотно. Значи две зали, една голяма и една малка, и вие свирихте в едната зала, ние в другата. На нас много ни се свиреше и ни се пееше, обаче някои хора казваха, това няма да пеете, така няма да се обличате, такива коси няма да носите. Колкото и пъти да са ме стригали и мене, и тебе, и Бандарака, и всичките по улиците, все повече ми се свиреше и повече ми се пееше и по-дълга коса ми се носеше. Абе аз да не би да говоря много, да не би да дойде да прибере някой. Как? Да, прекъсна се връзката. Лачо? Да. Майче, някой ни послушва и нарочно... Ама ти имаш комплекси още от едно време. Бандарака до края си беше групар. Велик човек беше. По кинопрегледите, преди филмите, даваха разни такива откъсъци от разни концерти на Animals, си спомням, дори на Beatles, на Stones. И ние ходихме по 5 пъти, по 10 пъти да гледаме само преглед. После филма, кой го интересува? Но харесва ли ви такава свобода? Съдете сами. Ние предпочитаме свободата да издигаме, например, тежести. Джон спря да прави публични изяви и концерти, а групата на Бънди бе напусната от двама от нейните членове и продължи да съществува в различни формации. Случайно или не, 3 години по-късно, през 69-та, двете групи спряха да свирят. Beatles, групата с повече от милиард продадени плочи от 12-те си студийни албума, и Бандераците с нито един издаден албум. Аз много сериозно вече гледах на тези неща, не като на хоби за удоволствие, като на нещо сериозно и просто си казах, защото аз не пиех и тогава не пиех и сега не пия, казах си, трябва може би да се свържем с хора, които малко по-сериозно ще гледат на тези неща, но трябва да кажа, че през цялото време съм обичал Бандарака и до тогава и след това. Бандарака беше човек, който не искаше да направи никакъв компромис. Аз много се възхищавам за това негово качество, защото много малко са такива хора, но същевременно, за съжаление, за да оцелееш в тази система, това беше невъзможен подход. Просто не можеше да оцелее такава група. Нямаше начин да оцелее. Ние предпочетахме след това
Да направим някой, както ви казвам, да вземем някоя песен на композитор, да малко да я преправиме, за да стане за нашия стил. Но в крайна сметка никога да не направим компромис, от който да се срамуваме наистина. В 1966 година решихме да си направим новата група. Тогава свирихме в читалището, тогава дойдоха новите хора. И Косви е свирил, и Къпъш. Тук се шешардисах естествено, с ученическата курка. Yeah. И почнахме да свириме, това е. И беше весело. И свирихме колко години до Орфея. А Орфея коя година? 68-ма. И потеглих към казармата с пълна газ. Там приключи моето турне. Както ставаше купона, това си беше като една школа. Mm-hmm. Бандерак е интелигентен, еродиран и много добре ги усещаше нещата. Така че ни даде един тласък, може би, в музиката. Тези, които бяха тук за малко в тази среда и в тази компания, започнаха да излизат другите групи. Защото всеки дойде и след това отнесе нещо със себе си. Отнесе нещо от духа на бандераците. Но общо взето после станахме за нечи и всичките. До един. Просто професионални музиканти. Това беше. Имаме една снимка пред зала България, където сме всичките там сме се наредили. И един човек, Христо Друмен. Да. Винаги, където се появяхме, имаше по един такъв човек, който след като тръгнаха досиетата, се оказа, че всичките те са с приятели наши, обаче по това време са били другари, сътрудници и не знам си. Такива бяха годините. Кой каквото иска да разправя, сега ги слушам, че говорят, че сиренето било по 3 лева или по 1 лев. Тоест, колко било хубаво, не беше хубаво. Това е истината. Сиренето не беше лошо. Във всички области имаше някакъв контрол. Тотален. Тогавашната власт беше безкомпромисна в това отношение. И там нямаше никаква милост. Строго секретно. Комитет по държавна сигурност, Софийско управление. Справка. Относно вражеските и антиобществени прояви сред младежите от столицата и окръга през първото полугодие на 1966 година. Напоследък все повече младежи, повлияни от опадъчната западна музика, свързват цялото си съществувание с нея и стават напълно индиферентни към всичко заобикалящо ги. Стремят се да подражават на изпълнителите, обличат се крайно екстравагантно, не се постригват с месеци, за да приличат на битълсите. Това явление, с основание може да се твърди, става масова психоза сред младеща и се отразява крайно неблагоприятно върху успеха и дисциплината в училище. Основно задължение на органите на държавна сигурност е да съдействат на партията и комсомола за предпазване на нашата младеж от влиянието на буржуазната идеология и морал. В този дух бяха проведени няколко съвместни акции с нашия младежки доброволен отряд от самбисти и активисти на районния комитет на ДКМС по спазване на обществения ред в изискванията за благоприличен външен вид на младежите. Too long.
Аз свирих махленска група, нали, първи опити. Там съм 14-15 годишен бях. Вие пък репетирахте на отсрещната врата в същия коридор. Обаче аз сърцето ми топтеше да и слушах. Когато имахме паузи, аз заставах и ви гледах през ключалката. И свирихте текстмен. И така. След нашите репетиции, нашите врати са отворени, влиза Бандарака, Бог да го прости, и адски вежлив. Като аз мислих, че той е недосегаем, той как би трябвало сигурно да се държи много така... Но защо адски възпитан, адски мил. И казва, Дани, извинявай, а ти би могъл да ми свириш нещо на пианото? И аз дадох със всичкото си сърце такъв рок е рол, забих на Rolling Stones. Stones, първи албум. И Бандарака каза, благодаря ти много и всичко хубаво. Следващия момент пристига Насо Свинята, Бог да го прости, барабаниста. И ми казва, Дани, Бандараците ти канят на купон. Аз викам, това е невъзможно, това е светилището на Джованни Горини, Бандараците. И оттам не излезах от вас. Фокси леди! Спомняш ли си как ухажваше една италианка, която много не ти се връзваше отначало. Но като те чу как свириш на това, и вече беше абсолютно твоя. Паола! Паола, Паола е! Баси! Бачо! Ти имаш по-добра памет от мене. Не, моля ти се. Паола беше, да. Е така беше. Италианката ми пише писмо. Дани! Заповядай, ела в Италия. Имам спортна кола. Ще те разведа из цяла Италия. Рим и не знам си какво. И аз се отвръщам. Драга моя, аз отбивам военната си служба. И тя отвръща. Ами, прекъсни за определено време, вземи отпуска, нали? И ела и се върни. Такива бяха времената. Трябвахме открит лист до подуене, трябваше за нас. Който не хваща мък, вечно yes. Млад. На мене ми се играе. Аз искам да съм на сцената, аз искам да съм искам да рок-н-рол. Не знам, докато си стоя на краката, не знам, нали, ако преча на публиката, може вече не отговаря на сегашните ми, ще трябва да опънем нещо. Ако минавам все още, нали, не помага силикон или пък пластични операции. Трябва да си спонтанен, да си истински, честен, пощен. Никога не сме били неистински. Ако се бяхме борили за пари, щяхме да бъдем различни, нали? Разбира се.
Ако се върне времето, ако можеше, е пак същите, същите грешки ще го изпълня в живота си. С удоволствие. Помням, че от точно това прозорче момичетата се събираха тук и надничаха. От тук излизаше, от тук излизаше рок-н-рола. Обаче нямаше решетка. Сега всичко решетено. Имаше една пейка в средата, просто седеше на... Момичетата седяха на ръба на пейката и слушаха репетицията, но те бяха само избрани. Най-ме дразнаше, че много често прекъсвахте песента. И айде от начало, нещо се пробва, нещо... И не може човек да се чуе една песен цялата до край. И това е репетиция. Бяхте колко ти музиканти, значи, или какво? Ние, нали, все пак ходихме на училище тогава. Другарката Ванкова ни беше казала, че на Запад ядат охливи. И това страшно ни впечатли, защото охлива е кофти нещо за нас. И понеже в махалата дочувахме, че вие водите западен начин на живот, казахме, да, съвсем се, не го ли помниш, затова ще обичите и охливи. И с брат ми отидохме във военното училище, беше такова влажно време, насъбрахме един голям плик с охливи. Както винаги имаше купон, бънди ни отвори, си спомням. Дай ще ги изготвиме, даде ги на някакво момиче и ни покани вътре. Имаше рок-н-рол, не знам си какво, ние седяхме като препарирани, купона си течеше и изведнъж се чу ужасяващ писък. И какво да видим? По печката, от цялата стена, навсякъде пълзяха охлюви. Имаше поне 100 охлюва, които пълзяха навсякъде и по таван. Преди години, когато рок-н-рол беше лайв, Созопол беше малък град, а Кирчо Маричков не беше депутат. Лъжени години рок-н-рол беше. Три акорда на китара леко треска в клас. Аз и покорявах сърцата на момичетата в нашия клас. Всички казваха за мен, по-щастливи звезда е роден. Лъжени години рок-н-рол беше план. Колко нощи в Созопол сме пяли до сутри. Ей, обаче, колко сандвичи сме яли, нямахме пари. И сега нямаме. А без пари не пускат в ресторан, дори най-добрия музика. Лъжени години рок-н-рол беше план. Rock and roll, go, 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 yes, sir! Това е феномена на 20 век. Рок-музиката. Ми, как няма да са лордове, четирмата от Битълз, плюс Род Стюарт? Това са творци, феноменалните, обърнаха нещата наопаки поради едно просто понятие. Честно отношение. Бандераците бяха люлката на българския рок-н-рол, люлката на честното отношение към музиката и към света.
направихме формация фактора, пък Бандарака, Бог да го прости, ни беше менеджер. И както казваше Бандарака, вика, така трябва свирите, че на мацките да им падат гащите. Сами да падат. И най-вече тогава съветите, които ни даваха, защото за един млади музикант и тогава ние сме били не повече от 20 годишни, той не ни каза, вземете песни на известни композитори, членове на Съюза на композиторите или партийни членове, за да ви е лесно. Той каза просто, свирете музиката, която на вас ви харесва, и я свирете както на вас ви харесва. Това беше. Може да дава цената за живота, който трябва да водиш, ти пък може да не платиш тая цена. И естествено това ще ти коства нещо. Целият свят кипна, 68 година, знаеш за какво става дума. Да, младежите не предлагат решения на въпрос, но те отказват да живеят в статуквото. Те нямат идея какво трябва да бъде, но това не е живот. Той свят им е тесен. Ти си представи, но ние им беше тесен света, а ти може си представиш у малата какво беше. I can't get no when I'm trapped in my car, and if man comes on the radio, you're sending me more and more about some useless information. Александър Невски, храм паметник. Тук на времето често си правихме срещи с сребърните гривни и това беше една изходна точка за купоните, които след това или при бабето на Валю Гривната, която живееше на паметника Левски, или в къщи. На този площад от 89-та година до
кога висяхме, мръзнахме в подкрепа на СДС-то, дигахме двата пръста, радвахме се, че ще дойде нещо ново, но сега май ни обхвана някакво разочарование. Cracking in the ceiling, on the kitchen sink is leaking. Out of work, I've got no money. Sunday joy, I'm breaking honey. The room, the apartment, on the second floor. No money coming. The rent collector strike and try to get in. We are extremely second class. We don't understand. Lady, it's the day the dead is free. Lady, people are living a day that's free. Lady, I'm gonna die a day that's free. Когато слушах в началото, че горе-долу са необходими 5 години, 10 години за приключване на прехода, си казах, това е невъзможно. За 2 години всичко ще се оправи, ще станем една хубава, нормална държава. Обаче, ето, 20 години по-късно ние отново си седим ваче тук и си спомняме се това какво е било. И аз мислех, че горе-долу толкова. Не, много ми се искаше. Просто много ми се искаше. Но като видях какво става, на какви битки бях. Те все още продължават. Гладури и нещастия ни сполетяваха. Дами и господа, Вачо Бандерака. Oh,
всички могат да видят, най-вече близките ми, жена ми и дъщеря ми, знаят, че съм някакво болно от гигантизъм пионерче, да речем, или нещо такова. Смятам, че рокеджиите си остават на 18, 19, 22, точно някъде до 30. Те просто там застиват и толкова. Ние сме стари момчета, не сме лакей, напукна всички комунисти, ние останахме чисти. Това са на Георги Минчев песните. Ех, Българио, клета, що бившите ченгета, пазарна икономика си пробват късмета, за нас остава или да си носим кръста, или този път смело да вдигнем двата пръста. Какви времена доживяхме, и хора, и това, ако не е позор. Докато чакахме да вкарат Тодор Живков в затвора, Европа ни остави в задния си двор. Какви времена, и това, ако не е позор. Какви времена, и това, ако не е позор. Гордял съм се, че съм от тази махала. Да живея в махалата на бандараците, след това Щурците, Кирил Маричков. Защо гледал съм я така, като някакви извънземни. Бате Бънди винаги ми е бил герой и аз смятам, че той си отиде и заради това, че аз мисля, че системата го убие най-вече. Не само алкохола. Просто свободата за него беше по-важна. Нашите герои отвъд желязната завеса, те запалиха огъня на свободата за нас. Те го запалиха, но не са готови да изгорят, както изгоря Бандарака, както изгоря Георги Минчев, както изгоря Вилика Вълчев. Това са личности от българския рок, които истински изгоряха за свободата. Това беше много силно, брат. Носталгия също си я спомням с адска емоция. Колко 4 часа свирихме. На Бънди с любов един концерт, който направи Гошо Минчев. Направи една много хубава песен. Там не знам, що така ми хрумна. Бе, даже не знаех дали бие място, защото си беше рокъджийска история. Знаеш, сега Пепи Цанков ще пее на пиано. Дрън, дрън, ярина. Ама ми дойде. Е, така просто... Текстът е страшен. Той текст мене ме шашна на времето, въпреки че автора е Пеню Пенев. Здравей, чаша ни пак сме сами. От кръвта ми по-мило и скъпо, в теб слънчево чудо шуми. Скръпно образа мой отразило, няма топлите черни очи, празна крайната маса остава. Не тъгувай, сърце, замълчи.
нищо по усети не заслужава моя тъжна неделя, ридай вечер моя черней като гарван. За мен всяко начало е край, не зовя, не очаквам, не вярвам. Здравей, чаша ми, пак сме сами, от кръвта ми помило и скъпно, а в теб слънчево чудо шуми, скръпно образа мой отразило. В теб слънчево чудо шуми, скръпно образа мой отразило. За тебе, Банди, благодаря. Пепи Цанков. На Бандарака концерта ми се струва, че стана много силен концерт. Защото някакси имаше причина. Бандарака беше фантастично явление. Аз човек да пипа китара така. Извинявай. Да, има много добри китарищите, барзаци, техничари, каскади да ти свират и така нататък. Няма никакъв проблем. Но Бандарака за мен е като такъв саморасъл, ма то не е злато, не е бисер, думи нямам да обясна. Но едно общество се поддържа от таланти. Талант е изключително крехка и чувствителна работа. Талант е адски трудно да го откриеш. Два пъти по-трудно да го развиеш и пет пъти по-трудно е да го съхраниш. Но талантът е много чувствителна работа. Той е много ранима. Той е много несигурна работа. И именно защото нямахме шанса да живеем в някаква нормална, свободна страна. Тоест ти да си избираш и пътя, и всичко. Се стигна до там, че ние тези всички хора ги загубихме. Или трябваше да се предадат, да подпишат парафа, че стават членове на някаква организация, която автоматически води до вътрешен колосален дискомфорт. Много ми е криво, когато Бандарака, да, свира, ама той е пяница, така он е другия и той, не, и той къде отиде, ми да го знам, и той някъде там умря. Край Кирогачев, нали, на тротуара, замръзнал. Една зима. Край тротуара. Да, пиеха копалите. И Киро, и Бандарака. Иди. А какво да правиш? Защото страшното е, че сега пият повече сигурно. От бездуховност, от тъпотия, от нищо. Основният проблем на българина в момента е, че той не знае кой е, той няма чувство за идентичност. Нали, какъв е той? Гражданин, селянин, какво са чалгата, за какво идва? Ами от това идва чалгата. Защото една народностност го натиска от някъде. Как сега ти да го прибавиш, така че ем да е като на американците, ем с циците, с силиконите, не знам какво. Ами това е боб с шампанско, дето викаше Милчо Ливиев. Толкова. Част от проблемите, днешните проблеми, не част, но в основата на това се седи, че имаше няколко загубени поколения, не само поколенията на нашите родители. Когато бръкнеш дълбоко в съзнанието на един народ и го направиш несвободен, той се той го чакат, как беше в Библията. Поне 40 години мъка, нали? За да освободи духа си. Та така. Фоши. Много год. Който пропусне други. Други. А, трябва... А. Експерт. Цялата си есен да изкараме. И да е дълга и хубава като тази. И златна като тази, да. Златна.
Няма да се отказваме, Вачка, нито от гъбите, нито от... Нищо няма да се отказваме. Сега вярно е, че няма никакви гъби, или да те цитирам, веднъж ти ми каза, когато няма гъби, изглежда точно така, да, както сега. Това беше такъв театрален преврат, който гледахме. Моментите на безстрашие, на големи митинги бяха абсолютно отвътре предадени, провалени, инфилтрирани от хора от тайните служби, от обикновени зависими предатели, които се качиха по трибуните и взеха микрофоните. Комунизма заслужава омраза. Той заслужава много повече от омраза. Мисля, че новите поколения нищо не знаят даже за това. Че са избити 125 000 души за 2-3 седмици в България. Никъде не е имало такова нещо. В Нюрнберг са обесени 5-6 нацистски престъпника и то със съд. Абсолютно преобърнатата култура на България, обърнатата с краката нагоре, където най-долното е било отгоре 50 години, продължава да бъде. Нас ни получават в Народното събрание, телевизиите ни получават, хора, възпълнички, ценители, меценати, хора на изкуството, колекционери, милиардери. Каква омраза, за какво става дума? Хората не са... Не става дума за омраза, а за омерзение. За това става дума. Омерзение. Хората са намразили себе си, своя си живот. Това е ужасно. Бе, да, бе, странна работа. Това, което беше свобода, рок-н-рола и антикомунизма, полека-лека се смени с носталгия за Живков, от една страна, политическа и общо една нация, която си е неокомунистическа, си стана, майка си, в большинството. И музиката на свободата се замени от гъгнивата подземна полуциганска музика, чалката. Нали? Това ни беше мечтата, да се бориме с рок-н-рола срещу тях, обаче. Като че ли най-дълбокия пласт на тъпото, посредственото в българския народ, захлупи всичко останало. Защо е това притреперване, па и през нос се пее? Забелязваш ли това? Така го пуска нека си, а? Ужас. Едно трудолюбиво паяче, докато говориш и си направи една цела паяжинка върху. Да си оплет. Свърши нещо полено. Нашата светлина си отвътре не грее от деца, бе. Нашата светлина е любовта към ближния, към приятеля, към природата, към гъбите, към смеха, към рок-н-рола. Thank you.
групата Бит Клуб го измисли Тушето. Той е битъл маняк и бит прилича точно на Битълс. Човек винаги може да срещне някакви хора, с които да сподели какво мисли. И така почна групата и вече може би 5-6 години. Разбира се, отначало бяхме две китари, един и бас-китар, три китари също. Горе-долу така станаха на времето и бандераците. На времето и се оказа, че много си паснахме на всичко. И на песни, и на викане, и на черпане. Начина по който се свираше беше, помниш ли е тая песен, 3-4 и се почваше. И двата концерта бяха, нали, в Лайкова бяха за Вачо и да. Неговите приятели. Но поканата имаше авторитет, защото казваха, бандараците се събират там. Да, то е някакво така, почти като някакво продължение на това, което са били двамата братя. Бандараците се събират там и всичко. Да, в много групи съм свирил. Най-голям кеф, наистина най-свободно се чувствам, като свира с Бит Клуб. Любо Бит Клуб. Да, Бит Клуб. Там някакси няма граници, ограничения, но усещам. Постоянно сме си в underground. Така или иначе свирим. Все още свирим. Това е общо. Знаеш. Дишаме. Дишаме. Групата The Beat Club ще завърши в този прекрасен фестивал. Че Европа не е разделена. Поне вече я няма стената. Няма го и Джон. Рок-музикант, автор на песни, общественик, художник, актьор, писател. Включен в рок-н-рол залата на славата. Предложен за член на ордена на Британската империя по случай рождения ден на кралицата. Няма го и Бънди. Димитър.
рок-музикант, художник, дизайнер, моделиер, останал в спомените на шепа верни приятели, които са му дали титлата Лорд на Софийския рок. Когато в нощите се промъкне хлад и по върхарите затрепти мъгла, когато сладък сок на мене гроздето и слезе тихичко песента, сребърнията над нас кръжа, глеждат се на юг, избират път. Сребърнията с нас тежа, утрете от тук ще отлетя. Къде потънахте светло-сини дни? Умил бъкарен цвят, свежестта смени.